Може? Знаеш колко мира отпугна? Сега не знам дали го снимам. Абе, дайте я ми! Як иду насред, луки? Спил. Мислам дека те снимам. А? Мислам дека те снимам. Абе, Страшо, Снайпер. А? Страшо, Снайпер. а ти в партия милион пати ќе умреш. Що са они херои? Венже, Лион, Лион, Венже, Алхеми... Леле, па Алхеми. Алхимист и Варлок. Добро сега. Зашо ме взема па Зевс? И Кентаур. Ей, иди. Я играм. Ова, ако ще имат интелигенция. Абе, нека купи някой кошка. Купи ти. Я не съм спорт. Кой е? Аз съм. Никой купи бе. А Никола е супорт, какво не е Никола? А то да ме оставиш... Я супорт. А ти си? Газмо, я супорт, я су тенкаш. Владе, брат, ти да не си ке нема кокошка у свето. Ай, Владе, Така ли? иска. Така ли? Не купувам виж. Аде, Не купувам Абе, виж. Страшо, А, кой Владе е во? нека знаеш. колега ми е на мене. Буду на Зевс, твоя колега.